И така, твой ден продължава. Имам тук следваща тема, която сега ще обсъдим. И тази тема е свързана именно с лекарствата, с пазара на лекарства, с всички онези теми, уважаеми зрители, които правим периодично за липсващи лекарства по аптечната мрежа. След като ДАНС докладва за незаконен паралелен износ на лекарства, ще говорят експертите от фармацевтичния бранш. Боряна Маринкова е тук при мен, изпълнителен директор на Българската асоциация за развитие на паралелната търговия с лекарства, и Димитър Маринов, който е председател на Българския фармацевтичен съюз. Здравейте и добре дошли на двамата. Добро утро. Добро утро. Защо на практика се случва така, че преди доклада на ДАНС за това, че три фирми са изнасяли, цитирам, незаконно от страната лекарства, попадащи в забранителния списък, без да го декларират, до този момент от всички страни чувахме как всичко е точно и просто не е достатъчно производителността в Европа на дадените лекарства, които липсват? На първо място ние бихме като асоциация, чиято дейност е единствената регулирана със забранителен списък. Виждаме в доклада на ДАНС на първо място потвърждение, че СЕСПА работи. Тези три недобросъвестни участника са изнасяли от забранени за износ лекарства. И за това има санкция в Закона за лекарствата, която е в член 284Д, че който извърши износ на лекарствени продукти, включени в списъка забранен за износ, се наказва с глоба в размер от 50 до 100 хиляди лева първи път и от 100 до 150 втори път. Наложени ли са тези глоби? Къде е контрола на държавата? Те да са наложени, извинявайте, има 50-100 хиляди лева за една фирма. Не знам каква печалба има, но вероятно тези 100 хиляди лева не са кой знае каква санкция за такива фирми. Всяка недобросъвестна дейност следва да се преследва от закона. Ние като дистрибутори и представители на търговците на едро в Европа категорично осъждаме всяко престъпление с лекарства, но сме и против това да се нарича нелегален паралелен износ. Това е престъпление с лекарства. Контрабанда, нарушение на закона. А паралелен износ какво е? Няма такова понятие. Паралелният износ е свръхрегулиран от държавата и може да се извършва само когато има наличности от лекарства в България и само на лекарства, които не са забранени за износ. Значи започваме да говорим за нарушаване на закона. Категорично. Когато липсват лекарства. Да, и те трябва да бъдат криминализирани. Заповядайте да чуем и вас. По отношение на тези три фирми, явно има нарушение на закона, така че там контролните органи трябва да си свършат работата. Друг е въпросът, защо въобще се е стигнал до там тия фирми да извършват съответния износ. Но аз искам да обърна внимание на нещо друго. Казахме, че СЕСПА работи. Да, информацията стига в агенцията по лекарствата, генерира се забранителния списък. Но обръщам внимание, лятото мисля, че беше началото на август месец, когато парламента беше в отпуск, имаше извънредно заседание на Комисията по здравеопазване, където се обсъждаха точно тия неща. И тогава се подигна въпроса за инсулините за пореден път. Оказа се, че в този момент нито един от всичките инсулини възможни не беше в забранителния списък. Тоест, по данни на притежателите на разрешение за употреба, страната имаше достатъчно инсулини. Тоест, били са внесени. Въпросът е, че пациентите, гражданите нямаха достъп до тях, включително аптеките. Те затова нямат достъп до тях, защото аптеките им отказват този инсулин. Така че ние смятаме и настояваме, че трябва да има една доработка на СЕСПА, през която аптеките да могат да виждат. Само ви прекъсвам за секунда да изясним нещо. Значи ние имаме достатъчно количество, обаче нито аптеките имат достъп до тях, нито съответно и пациента, който идва в аптеката, малко да си го закупи. Малко по-тънък е момента. Някои обяснете, аптеки, не го разбираме. Защо се случва така? Притежателят на разрешение за употреба обикновено внася определени лекарствени продукти през няколко големи склада. Така. След което тези големи складове обикновено имат свързани с тях аптеки. Тоест имат собствени аптеки. И за техните аптеки има инсулини, има съответните лекарствени продукти. Техните аптеки получават конкурентно предимство на пазара. Това е насочване на пациента. На ръба на закона ли е или няма никакъв проблем и си абсолютно законно? Свързани тук аптеки. Тук така момент е много тънък. Ние сме предложили една промяна в закона за лекарствените продукти в хуманната медицина, който касае свързаните лица. В момента по закон е забранено една фирма да притежава производител, склад и аптеки. Но не е забранено вие като физическо лице да имате N на брой фирми, които да имате съответно и склад в едната фирма да е склад, другата фирма да е производител, другата фирма или N на брой фирми, които да имате много аптеки. Съответно, това по този начин се крият лекарства. Както казах, аптеките не могат да проверят в 300-те склада в страната къде точно има. Лекарствата се разпределят между определени аптеки, които са свързани с склада. И си крият тия лекарства. СЕСПА отчита, че има лекарства в страната, съответно не забранява износа.
И той си върви абсолютно законно. И същевременно има недостиг на дадени инсулини. А пациентите звънят при вас, при нас и търсят лекарства. Госпожо Маринкова. Това, което аз бих искал да коментирам... Лекарства, това направо е скандално, да ви кажа честно. Всяко едно подобно подозрение трябва да бъде разследвано и наказвано с цялата строгост на закона. Съгласна Ние сме съм. За проверки. В момента търговците на едро сме на фокус. Но категорично казваме да бъдем смесвани заедно с тези, които нарушават закона, защото ние го изпълняваме. Стриктно по буквата. Но настояваме да се правят проверки и на притежателите на разрешение за употреба, и на притежателите на разрешение за търговия на дребно, и на лечебните заведения. Навсякъде, където има задължение да има обезпечаване на достъпа на пациента до лекарства, той да е гарантиран и чрез превантивен контрол, за което си говорихме преди студиото с магистър-фармацевт Маринов, и с текущ контрол през цялото време на процеса на лекарствоснабдяване. Защото ние имаме законодателство, което в никакъв случай не е причина за проблемите. Причината за проблемите е отсъствието на държавата при изпълнението на контрола. След малко ще заговорим за контрола. Искам преди това обаче да ви попитам, бъдете искрени. Подозирахте ли, че това нещо се случва, преди да излезе този доклад на ДАНС, който да конкретно оповести, че три фирми са изнасяли незаконно от страната лекарства, попадащи в забранителния списък? Ние не просто подозирахме, ние знаехме, но не можехме да го докажем. Хубаво е, че когато говорим определени неща, явно няма чуваемост. А сигнали можете ли да подавате? Подавали ли сте? Кой се ангажира с контрола? Да влезем агенция, вече в контрол? Единствената институция, която може да осъществява подобен контрол, това е агенцията по лекарствата. Ние може, получавали сме сигнали, писали сме, говорили сме, казвали сме в работни групи. Министър Меджидиев беше създал експертен съвет по контрол на лекарствоснабдяването. Всичко това нещо е говорено там. Нищо, за съжаление, не е направено след това. Ние сме сигнализирали много пъти писмено, включително и за парадоксални случаи, за които няма реакция, като, например, продажба на лекарства неразрешени, нелегален внос в България по пазари и тържища, включително и огромен масив от интернет сайтове, в които се продават неразрешени на територията на България лекарства, които пациентите си купуват, и това са лекарства по лекарско предписание. Без ясен происход, как без ясен происход, без какво подавате сигнал? Подаваме сигнали. Бяхме поканени като асоциация дори в Академията на МВР да разкажем какви са рисковете за пациентите от подобни действия, но за съжаление няма резултат. Сайтовете си съществуват, сергиите си съществуват. Вижте, искам само да добавя. В страната има над около 300 търговци на едро, така наречените складове, и 3200 аптеки. Значи горе-долу на 10-11 аптеки се пада по един склад. От множеството от аптеките от складовете са лоялни, работят съгласно нормативната уредба по всички възможни етични стандарти. Има черни овце и при аптеките, и при складовете. Хайде да видим дали случайно те не са свързани. И дали това не са структури, които са създадени и функционират с единствената цел да направят износ. Очаквате ли, че ще има някакви конкретни действия и разнищване на това, което вие твърдите в ефира ни за буквално структури, които са изградени помежду им? Като се има предвид, че това нещо го говорим... След този доклад говоря. Като се има предвид, че го говорим от години, сега вече стана черно на бяло и е потвърдено от ДАНС, нали, с този доклад, вече мисля, че е крайно време. Иначе ще дойде зимата и пак ще си говорим и същото, което си говорихме последните. Това ли е единственото решение, за да спрем да отразяваме ситуации, случаи, сигнали на наши зрители за това как няма едно или друго лекарство? Между всеки път, когато няма някакво лекарство, ние търсим вас за позиция, за така да видим какво ще ни кажете. Обикновено ни казвате, че всичко е точно и проблем няма. Това го казва и доклада на ДАНС. Основните причини за липса на лекарства са свръхпотребление и презапасяване, ползване на лекарствени продукти за тежки заболявания и при най-леки симптоми, самолечение, производствени проблеми, липса на суровини, нарушаване на логистични процеси. Смесват се понятията. Това са престъпления с лекарства, които следва да бъдат наказвани. Кражба е и е престъпление от аптека да се вземе лекарство с цел продажба. Престъпление с лекарство е от забранен списък да се изнесе. Това са престъпления и трябва да се разглежда като престъпления. Необходимо е държавата да влезе в най-строг режим, а не да хвърля вината на тези, които спазват закона и да се пречи на работата на тези, които я вършат. Не бива да се говори в никакъв случай под общ знаменател, но трябва да се говори пък вече в конкретика, за да се реши въпроса, който въпрос е толкова належал, защото това не е проблем от вчера или от оня ден. Ясно е какво трябва да се направи, ние сме го казали. Въпросът е, ще има ли някой смелостта да го направи?
защото ще засегне много сериозни интереси. Един въпрос без отговор, надявам се обаче отговора много скоро да го получим. Благодаря ви, ще ви поканим отново, когато получим отговора, какъвто и да е той, между другото, защото трябва да се говори по този въпрос, за да има помощ и лекарски, и медикаменти, и лекарска помощ, и абсолютно всяко едно нещо, което касае здравеопазването ни да се случва в тази държава. А без лекарства не може в никакъв случай. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, отиваме към новини.